Jingle Bells, motherfucker. Сега ще ти покажа как се прави коледна песен от 3 лесни стъпки. Първа стъпка, вземаш една шумо и стисквачка, едни бидони и тиники, един буркан, една сланина, коледен терлик, Руслан Маинов, мезета, Майнкрафт и 2 дядо мраза. Втора стъпка, вземате двата дядо мраза, тряскате ги обидоните и тиникиите, бъркате от терлика, вадите сланината, изрязвате от кожата перце за китара и свирите възможно най-мазните рифове. Сетне, вземате Руслан Маинов, слагате го да играе на Майнкрафт и му казвате да напише песен. Като е готов, вземате песента и го пращате да лови покемони. И трета стъпка, вземате бурканя, изяждате и на свиня и започвате да говорите свински. Цялата песен може да откриете в YouTube, казва се най-българската коледна песен.